Светла е на 28 години, но вече е изправена пред най-голямата битка в живота си. Разболява се от диабет още като дете. След прекаран грип преди година и половина, бъбреците й отказват. С диабета бях свикнала, просто не го приемах за болест. Но това нещо с бъбреците просто промени живота ти. Много си зависим от това нещо. Постоянно ходиш по болници, по лекари. И нямаш такъв свободен, нормален живот. Зависим си, ако не изпуснеш една диализа, става лошо за тебе. Както вече много по-рядко се намира веселото, смисъл да се усмихваш и да се радваш. Спасението за нея би била трансплантация на бъбрек и панкреас. Вече има оферта от клиника в Италия. Има и подходящ донор. Единствената пречка остават парите – близо 400 000 лева. Комисията за лечение в чужбина ще й отпусне максималният размер от 180 000 лева, но при условие, че тя успее да събере остатъка. Чрез дарителска кампания се е доближила до лечението си с още 52 000. Работя, но сама в никакъв случай. Нито с близките ми няма как да събереш такава сума. Не можеш да сложиш таван на един човешки живот, така да го кажем. Държавата постави лимит на отпусканите пари за лечението на деца и възрастни в чужбина от 180 000 през лятото на 2011. Решението предизвика силно обществено недоволство. След смъртта на 6-месечната Мерве преди година, лимитът за деца беше отменен. За възрастните все още е в сила. Смяташ ли, че има достатъчно добри хора в България? Има. Просто има хора, които въпреки малкото пари, които взимат като заплата, отделят. Защото всеки лев за мен е ценен. Благодарна съм за това, че ме подкрепят в този тежък момент. И много голям благодаря. Защото когато те трансплантират, каза, че започваш втори живот. Много се надявам аз да имам шанс да го изживея. Съжалявам. Благодарен съм това, че имам човек до себе си, който много ме подкрепи. Защото в един такъв тежък момент хората, всичките хора, които получаваш подкрепата, ти дават сили да се бориш. Ако искате да помогнете на Светла, ще намерите информация на нашия сайт btvnews.bg. За тази сутрин Мария Савкова, BTV.